Имала съм много разговори с Асен Арнолдов, който беше много фин човек и много добър музикант. И той е един от хората, който е записвал музиката на учителя. Той е един от хората, който е записвал най-правилно нещата, които е записвал. Когато разговаряхме, той ми спомена някои от песните, които е записал, и те са много хубави записани, като например Духът Божий, са много правилно записани. И той ми каза една такава мисъл: всичко при учителя имаше една съвършенна простота. Всичко, което той даваше, имаше някаква съвършенна простота в него и яснота в това, което правеше, което даваше. Той ми каза нещо много интересно за песента Аум. Аз не твърда, че това е точно така, но просто той ми каза такова едно нещо, което, доколкото съм забелязал, го изпълняват във френското братство. Той каза, че в първия вариант песента нямала ом, аумен, а била само аум. Аум, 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 аум. Каза, че така е била песента. И в това той не каза кой, не каза онова, каза аумен, последствие каза да се сложи. Не каза кой, нали? Но той каза, при учителя всичко беше съвършенно, божествено, простичко. И наистина тези песни, които той е записал, аз не всичките си спомням, той ми ги изреди, ги е записал много точно. Учителя много го уважавал, имал е много голям толеранс към него, защото той е правил някои неща, които примерно не са приети да се правят в школата. Например, е пушил и на изгрева, присъствието на учителя, като го види, слага цигарата отзад и други неща. Но въпреки това учителя е имал много голям толеранс. Той е бил един от тримата млади хора, с които учителя много е общувал. Това са Асен Арнолдов, Методи Константинов и Недялчо Попов. И много опитности има с тях. Впоследствие аз съм разговаряла много с Методи Константинов, който ми беше съсед на изгрева. И много пъти сме разговаряли, разпитвала съм го разни неща. И той ми е казал, че с тях тримата учителя много е работил. Знам, че по отношение на Асен Арнолдов, чак през войната, в едни трудни времена, той му е помогнал да отиде да следва. Той е свирил на цигулка до тогава, помогнал му да отиде да следва в Германия арфа и впоследствие той стана професор по арфа в консерваторията и свиреше в филхармонията. Един много фин човек. И най-различни... Разказвали съм... Те отделно са ми разказвали много и най-различни опитности. Например, Недялчо Попов, който се замина малко по-рано, много бях впечатлена и го запомних за цял живот, затова обичам една песничка, която се нарича Вяра, и която в първите песнарки я имаше, във втората песнарка някъде изчезна, в третата вече се появи отново. Това е един от вариантите, след това се появиха и други варианти на Вяра. Аз чух този вариант лично, значи той беше болен от нещо и в един момент на някакъв празник му поканиха нещо да каже или да изпее, да каже. И той се качи на сцената и изпя тази песен, любителски, така тихичко, но с толкова много отношение тази вяра, светла вяра, силна, и тя крепи духа, що живота ражда. От него я чух и много силно ме впечатли и много я обичам тази песен. И разказвали са ми много случки и опитности например, ще кажа една така весела случка, че те са били на гости при сестра Балтова, която имаше една малка дървена къщичка срещу салона точно. И тя ги поканила на беседа и казала, тук нали, ще седнете, а този стол ще бъде празен, защото тук ще има ангели, ще има същества, които ще седнат на тия столове. И последствие след това отиват при учителя, казват учителя, бяхме на беседа при сестра Балтова и там тя каза, че са дошли ангели да присъстват са седнали на тези столове и са дошли ангели да присъстват на тяхната среща. Учителя ги слушал и им казал, рекох, ангелите не седат на столове. Тъй, че с една... И други интересни опитности. Методи ми е разказвал много свои опитности. Разказвал ми как учителя го е спасил, като му е дал своя балтон да облече, защото и той е бил призван да бъде нали, съден от Народния съд, но той смята, че учителя с даването на един черен балтон, който учителя първите години, когато най-много е лекувал, го е носил, нали, много в ранните години,
и други свои опитности и така нататък. Ставаше въпрос за музиката на паневритмията. Смяташ ли, извинявай, какво мислиш за тази хипотеза, че 6, 7 и 8 упражнение на паневритмията е била записана по погрешка от Асен Арнаудов с по 41 такта, след което тази грешка не е била видяна и по този начин уж с грешка издадено в 38 година книгата, нотите така. И след това в преиздаването през 41 година някои така твърдат, че не са забелязали тая грешка до 41 и са свирили или играли паневритмия на музика, която се разминава по движението и никой не е забелязал. И че сега трябвало да се махне по един такт от тия 3 упражнения, за да станат да отговарят на описанието на Милка, което оставила. Какво мислиш по този въпрос? Възможно ли е това нещо? Мисля, че не може толкова много хора, толкова много музиканти и толкова много години да се свири и да има 2 официални издания, да се свири едно нещо, а ние изцяло да се осланяме, например, на думите на Милка Переклиева, които тя е описала движенията, а тя нищо не е казала за музиката. Значи ние 100% да даваме доверието си на Милка Переклиева, която е една и тя не е говорила за музиката. А толкова много години, толкова много музиканти, добри музиканти, да са свирили в присъствието на учителя, толкова много хора. И не само музикантите ми, тези, на които, сестрите, на които учителя е показал паневритмия. Не мисля, никой от те, не знам колко си души, да речем основните, които са били около учителя, музиканти и играчи, с които учителя работи, да кажем 50-60, не говоря за всички, които са играли, става въпрос, които са участвали в създаването на паневритмията, като Катя Гривая, нали, Мария Тодорова и други, които са били в създаването на паневритмията и Ярмила включително, нали. И всичките музиканти, на тях да не им даваме доверие, а да дадем доверие на един, който не е музикант и той е един единствен срещу мнозинството. В това няма никаква логика. Аз говоря в момента за човешка логика, нали? Не може тези музиканти да са го свирили грешно и учителя да не е казал. Ето на учителя не е харесал как правят движенията, защото са били небрежни, недостатъчно внимателни, недостатъчно изискани. Той е казал, че трябва да се... Той е казал на Ярмила, имаше изискани, красиви, прекрасни движения, защото тя беше професионалистка. Значи той е казал, че тя трябва да прави гимнастиките, но не е казал, че трябва да прави музиката, нали? Не е казал, че друго трябва да оправя и не е редно, нали? На никой музикант нищо не е казал. Когато е бил недоволен, той е казвал за песните, които са записани, които там има проблем, понеже някои, те не са така ритмично дадени. В смисъл няма определен ритъм. Някои са в свободен ритъм, някои са в сменящи се тактове и имало едно по-алтернативно разбиране на ритъма и на тактовото записване, което изглежда музикантите, които са били около учителя, не всички са имали толкова свободни разбирания. Те са имали някакво класическо такова традиционно образование и са се мъчили да вкарат в някакви класически форми музиката на учителя, която той казва, че нали, тя не е така отмерена, не е по нашия музикален, физически начин премерена. Премерена е по друг начин, нали? Премерена е в други мерки, в други светове. Нали? И не може... Той е казал за музиката, за песните е казал, че е недоволен, че някои неща не е трябвало да ги вкарват тактове, че някои неща не са записани добре. Искал и музикантите да се съберат и всички заедно в хармония да ги, ако могат. Може би е искал, че в колективното да се види докъде е стигнало съзнанието на хората, на съвременните музиканти, да се стигне до някакво решение. Но понеже те не са могли да се съберат в колектив, те са Мария Тодорова заедно с Асен Арнаудов, тя само него го е взела, нали, и казва, че всъщност тя се е наложила за това, което тя е разбирала. Разбира се, че тя е имала знание, защото тя е била музикантка там, но учителя искал всички да бъдат. Явно Кирил Икономов, който е правил
нали, първите песнарки, учителя определено е казал, че не е доволен. Значи учителя, ако от нещо е недоволен, може да си каже, че е недоволен. И го е казал за много неща, от които е бил недоволен. Казал е, желал да се коригира. Затова и Мария Тодорова си е позволила да издава, нали, втора песнарка с някакви корекции. Също е казал, че трябва да се коригират движенията, трябва да се направят по-съвършени, по-изискани, но не е казал, че трябва да се коригира музиката. Според мен никъде не го е казал това нещо. Става въпрос музиката на паневритмията. За записването на песните, нали? Е казал, че трябва да се коригира и че трябва според мен едно по-алтернативно записване на песните, които са със сложни, нали, сложно време, сложни тактове, което вече е друг въпрос, който ще трябва да се в който трябва да се работи в бъдеще. Нали? Трябва да се направят някакви корекции на начина, по който са записани тактовете. Но за мен не е възможно толкова много хора и в присъствието на учителя. Никога те са ми разказвали спомени. Мария Златова ми е казвала, ето сега ще кажа какво ми е разказвала за паневритмията. Разказвали са спомени, разказвали са разни случки. Учителя изразявал доволство, недоволство, задоволство, нали? Никога, никой в спомените си не споменава такова едно нещо. Никога. Не може само на един човек срещу цялото друго мнозинство около учителя да се даде 100%. Няма никаква логика в това нещо. Още повече, че нейното писание за движенията не съвпада не само с движенията, не само с музиката на първия ден. То не съвпада и с Аум, която е една основна песен и която е дадена в младежкия клас, в общия клас е дадена, и която има в песнарките, която си е дадена отделно като песен, която съществува и която всички така я знаеме. Нали, че е в 7 такта, тя пише, че това е упражнение в 6 такта. Значи и тук има някакви разминавания, които не знаем откъде са. Аз си мисля, че може би просто учителя някои неща в някои моменти ги е играл различно или тя може, както музикантите, които ние казваме, че всички тези останали 50 души са сбъркали, са в грешка, включително и учителя, който е играл грешно. Както ние казваме, че те може да сбъркат, защо не допускаме, че Милка Переклиева също е можела да сбърка. Можело да се заблуди, можело да не може в съвършенство да ги предаде нещата. Изобщо една такава, според мен, една такава материя, която идва от други светове, не може да бъде точно фиксирана на Земята. И учителя го казва, че окултните неща не могат да бъдат фиксирани по този физически начин, по който ние искаме да бъдат фиксирани. Това се отнася главно за песните, за духовните песни, нали? И за много други неща, които не можем да ги разбираме по един такъв наш човешки начин. Но аз не смятам, че ние след толкова години, че ние можем да знаеме повече от хората, които са живяли и свирили с учителя. Ние трябва да я пазиме една традиция, това е като една тема с вариации. Темата си е върви, тя си е основно, можем да правим вариации, нали? Но темата е основното и трябва да я пазим. Ние трябва да познаваме традицията, трябва да я пазим, трябва да я съхраним. Това не значи, че в вековете няма да има някакво усъвършенстване, но то е усъвършенстване, не е променяне на основните неща. Не казвам, че ние знаеме съвършенно паневритмията, но не казвам, че ние можем да знаем как е. По-скоро смятам, че всички хора, които са били около учителя, които са свирили с учителя, на които учителя е гласувал доверие да им даде всичко това, по-скоро те знаят как е, а те не са предложили нещо друго, отколкото ние, които сме дошли в някакво следващо поколение, не сме свирили с учителя и ние гарантираме, че ние познаеме истината. Ето, бащата на Петър Ганев, Пеньо Ганев, е бил и музикант, и е пеел песни около учителя, нали, и е свирил на цигулка. Той никога не е казал, че трябва да бъде другоячен. Трябва ли да мислиме, че след като той, който е бил около учителя, не смята, че трябва да бъде другоячен, следващото поколение, което не е около учителя, може да реши, че нещо трябва да бъде другояче. Според мен това е нещо изумувано и
което внася много дисхармония, внася разцепление. И ако аз трябва да кажа моето собствено мнение, да ми прости Господ, че си позволявам такова нещо, според мен, понеже паневритмията е нещо много авангардно, много ключово и много основно в учението на учителя, и тя е нещото, което се приема с най-лесно и с най-голямо разбиране и любов по света, навсякъде, като първо едно нещо от наследството на учителя. Според мен това да се променя паневритмията, музиката и да се инсценират разни въпроси около детайлите, които ние не ги знаеме съвършенно, е просто провокация на тъмните сили. Аз така го разбирам. И всеки, който се подава, защото това нещо внася дисхармония в братство и пречи на паневритмията, и веднага ни казваме, той играе правилно, той не играе правилно, като че ли ние сме някакви авторитети. По принцип паневритмията, която слиза от другите светове, може би все още не е съвършено така, нито е съвършено изиграна от нас. Според мен ние трябва да се стремим за сега да запазим традициите и да се усъвършенстваме в това, което имаме. Значи ние не се стремим да спазим 100 там наставления има от учителя, да не са 120-30 наставления, как трябва да се играе паневритмията, как трябва да са движенията, как трябва да е ритмично, как трябва да си концентриран, с какво разположение трябва да играеш и каква хармония трябва да има. Това са основни принципни неща, защото това е метод за хармонизиране. Ние не спазваме основните принципи, а се вперваме в някакъв детайл, за който не сме сигурни, и го проповядваме, и този детайл внася разцепление. И не можем да знаем дали е така или не е така. За мен не е така, защото само един срещу всички казва, че е така. Примерно само в една книга. Има много книги, ето има различни песнарки, има различни трайности и най-различни. Някъде пише, че тая мелодия от учителя и текст, друга да пише, че не е от учителя, от ученик. Текста го дал този Михалаки Георгиев и така нататък. Значи има някакви дребни такива разминавания, но ние трябва да държим принципните неща, защото принципните неща са същите. То е същото, както апостол Павел казва, като нямаш любов, ако щеш всичкото знание на света да имаш, т.е. като няма хармония между нас, като няма разбирателство, ако щеме да стъпваме на правилния крак или на неправилния крак, няма голяма файда от това нещо, защото има принципни неща във всяко учение. През вековете в различните учения детайлите си сменят значението, или се усъвършенстват, или се дават нови неща, но принципните неща остават същите. Паневритмията е метод за хармонизиране. Ако няма хармония, ако няма красота, ако няма пластика, ако няма ритъм, каква полза от това? Значи ние, дето вика, оставяме питомното, гониме дивото. Ние търсиме някакви детайли, за които не сме сигурни. Никой не може да знае. Една книга съществува срещу всичките останали, срещу една книга на Милка Преклива, а две книги издания на учителя. На кое да вярваме? Можем ли една книга от Милка Преклива, две издания по времето на учителя и всички останали музиканти? Никаква логика няма за равнопоставеност. Първо на тези неща. И хващаме се за това и оставяме всички други съществени неща в паневритмията. Има хора, които аз, нали, като свира, виждам как играят хората, защото погледа ми е насреща. Има хора, които много претендират за разни неща, за познаване на паневритмията, за разни детайли и така нататък. Гледаш ги, не стъпват в ритъма на музиката. Какво сега? Какво да мислиме по този въпрос? Просто аз мисля, че ако ние се обединим около традицията, която има тежест на мнозинството, ако ние се обединиме и ако ние се хванеме за другите неща, в които сме единни, ние сме единни, че трябва да си хармонизиран, че трябва да си концентриран, че не трябва да гледаш другите, че трябва да има хубави равни разстояния, че не трябва да има провиквания, че хубаво би било и инструменталисти добри да свират, да се свири хубаво. Ние свириме и качествено, не сме стигнали и до там.
свириме и с много елементарни акорди, свират любители и така нататък, но учителя е позволил това нещо, нали, да свират, да свободно оркестъра на паневритмията, да бъде свободен един страни оркестър в света, който свири без репетиция, нали, направо свири. Нито свиренето ни на паневритмията е на ниво, нито игрането ни на паневритмията е на ниво. Нямаме пластика. Сега, например, аз съм забелязала движенията, които правиха преди хората. Наистина, те някои възрастни правиха по-скромни, по-символични движения и сега има такива хора, нали? Но има и нещо друго. сега пък се е минало, като учителя казва, трябва да бъдат опънати ръцете. Сега пък някакво такова гимнастично положение, като Хайл Хитлер. Аз никога не съм виждала хората да играят аум така. Никога. По цялата паневритмия, през целия си живот. Нека кажат и други хора на моята възраст, които са виждали. Значи аум не става въпрос да не е опъната ръката. Обаче на аум и на това красота ли беше? И трябва да имаш някакви меки пластични движения. И Ярмила никога не е играла така. Аз я познавам лично. Аз съм я виждала, гледала съм я. Искаш да кажеш с прави ръце да се движи. Да, такива прави опънати сега. Трябва да има пластика. Ето виждаме, учителя има снимки. Нали, на снимките много разчитат. Учителя на кое упражнение се е казал ръката така? Не знам, там има една снимка ето така. Ръката. А спомняш ли си с какво темпо се играеш обичайно паневритмията? Малко по-бавно, сега с времето постепенно се забързва. Аз днеска играх паневритмия. Мога да ви кажа, че само ръченицата ми се стори малко бавна, защото ръченицата, нали, все пак има един такъв традиционен народен ритъм, в който има малко така пружиниране и ми се стори малко бавна. После сила жива изворна течуща ми се стори малко бавно. Много от упражненията ми бяха бързи. Аз просто не мога да направя движението. Много от упражненията ми бяха бързи и съм забелязала, че с течение на времето се забързва. Има известно влияние от Запад, понеже на Запад във френското братство играят доста по-бързо. Много по-бързо. Аз съм играла и там паневритмия. Просто не можеш да се завъртиш, не можеш да си играеш. В край краща това не е гимнастика, това е нещо, което има и някакво психическо значение. Трябва да можеш да преосмислиш движението. Постепенно се забързва. И малко под влияние на Запада има хора, които играят, примерно в френското братство, после дойдат тук и казват бавно ние. И ние се впечатляваме от това и почваме да свириме по-бързо. Ние трябва да си държиме нашето темпо. Моето мнение е, че малко по-бавно се играеше паневритмията. Ти спомняш ли си на Слънчеви лъчи, искам преди поколението ученици, първи ученици на учителя, които си виждала, как се пееха куплетите на Ти си ме, мамо? Куплетите се пееха само два. Никой никога не е знаел, че има други куплети. Чак когато Жоро... Един, който се повтаря два пъти. Да, един, който се повтаря два пъти. В смисъл два пъти. Чак когато Жоро издаде спомените на Лиляна Табакова, чак тогава целият свят, включително и аз, разбрахме, че има и друго. Огнян ги научи, впоследствие Симеон ги научи и започнаха да ги пеят. Но те са дадени на Лиляна Табакова за концертно пеене. Нищо лошо няма и да се пеят, но никога не е имало такава традиция. Ние знаехме, че има само един куплет, който се повтаря два пъти. Не ни е било известно това. Чак при издаването на спомените на Лиляна сме разбрали, че учителя е дал на Лиляна нещо. Сега може някой друг да издаде на някой друг спомените и за друга песен да получиме куплети. Ето аз, например, майка ми беше приятелка с Лиляна Табакова, много неща знам от нея. Например, тя имаше претенции, че на някои от мелодиите, които нямат текстове, сега на някои дори са сложени от съвременни поетеси текстове, че тя има текстове от сестра Савка, които са от учителя. И не ги пееше, и ги има. Мисля, че Вергилий ги има, веднъж ги видях при него. От архивите на Лиляна Табакова. Значи тази песен наричаха марша на скръпта. Скръпта си ти дълбоко, дълбоко скри и зарови. В този свят има много скърби, повече не притуряй ти. Също тази песен
Слънцето грей за добрите хора. Значи това беше текст, който аз го знам, който го имаме аз и майка ми от Лиляна. Слънцето грей за добрите хора на света, вятъра вее и пее за добрите хора на света и така нататък. Този текст аз го знаех от майка ми, но веднъж го видях и при Вергилий. Той го има в архивите. Също една песен "Събуди се моята душа" за вечни блага. Това е една мелодия, която без думи преди... Значи, така или иначе, на някои от мелодиите, които са без думи, Лиляна имаше думи от сестра Савка и беше ни дала някои думи, които аз знам. Също Лиляна Табакова лично върху нашата песнарка ми е нанесла 2-3 корекции на някои от песни, които тя е получила от учителя и каза, че в песнарката на Мари Тодорова не са верно записани. Тя ми е направила тези корекции и аз ги свира по тези корекции. А хората ги свират по песнарката, има малко разминаване, специално за песента "Божията любов ме озари". Тя ми е написала едни корекции. Тя лично, защото всъщност тя знае как. Тя е получила тези песни, тя ги е написала и тя ги е дала за песнарката. А тази с "Слънцето грее", тя е някаква друга. Аз друг текст знам. Да, сега има някакъв друг текст на тази мелодия, който е от Калинка, или не знам от кой беше там. Всичко е любов, нали? Да. Как са озарение или нещо такова. И има текст от Лиляна Табакова каза, че от тефтерчета на сестра Савка са тези текстове на няколко от мелодиите, които са без текст в първата песнарка. Също на някои от песните сестрите и братята пееха някакви други куплети. Например, на песента "Мехейни" има от Стоянка Илиева, има и от брат Борис един куплет. Мога аз да кажа, че "Денят иде вече", има още някакъв друг куплет и така нататък. Хубаво, това е хубаво. За "Слънчеви лъчи" да те питам. Сега ние в момента играем в Братството да стъпваме на първо време на "Слънчеви лъчи". Да. Преди не много години, въз основа на описанието на "Слънчеви лъчи", който търпи там 2 тълкования и в контраст с традицията, беше измислен вариант, в който се стъпва на трето време на "Слънчеви лъчи", с твърдението, че това е правилното и то е правилно написано в описанието, което е двусмислено по този въпрос. И се прокарва сега така, че трябва да се играят "Слънчеви лъчи". Нито съм чула, нито съм видяла някой да стъпва на трето време в ръченицата. Насякъде по ръчениците, както ръченицата, която е в първите там 28, колко сме доволни, както и ръченицата на "Слънчевите лъчи", винаги се е стъпвало на първо време. И мисля, че това, което се е случило, нали, че някой е решил, че трябва да се стъпва на трето време, е резултат на това, че хората не ценят, не се интересуват и не уважават традициите, а изумуват разни неща. Това е един резултат от това. Че, примерно, аз мога сега да взема да чета "Учителя", "Паневритмията" и всички книги и мога аз да реша, понеже съм музикална или умна или интелигентна или познавам окултните закони и мога да реша, че нещо трябва да бъде така или трябва да бъде така, но аз го решавам това нещо. Има много неща в "Учителя", които ние не можем да разбираме. Те не са по нашите музикални, логически, каквито и да е други закони. Говоря въобще, говоря и за окултните неща, и за окултните идеи. Просто ние трябва това, което сме получили като традиция, като наследство, да се съобразяваме с него и да го изпълняваме, да го усъвършенстваме, да го специализираме и когато ние го усвоиме, може би небето ще ни дава и други варианти, и друга паневритмия, и други неща, но ние не сме стигнали до това ниво. А тази случка с това, че някой е решил, че трябва да се стъпва на трето време, е явно показател, че хората не ценят, не знаят и не уважават традициите. Това е една грешка и срам за тези, които са го направили, че те не се интересуват от традициите, а толкова години след "Учителя" смятат, че те могат да решат какво трябва да правят. Това е за мен положението. Каква беше общата атмосфера, в която се играеше паневритмия? Дали си правеха забележки? Въобще как си спомняш ти първите ученици, имам предвид, които си виждала? В първите години, веднага след "Учителя", когато си играеше още паневритмия на изгрева,
всичко почти беше така, както е било при учителя. Една хубава братска атмосфера, в която нали, респектът към учителя все още присъстваше. Поне аз, може би, съм била и дете, нали, хората са хора, не може да не се появят някакви проблеми, но не мисля, че тогава имаше толкова много проблеми или че поне хората си позволяваха много да знаят, т.е. повече отколкото имат право да знаят и да командват, да си правят забележки и така нататък. Просто паневритмията беше много по-хармонична, имаше събори вълшебни, братският живот си вървеше, концерти в салона общи, пред лешниците, общи обяди. Беше едно щастливо време, както казваше една сестра, след ние с учителя бяхме в рая и после постепенно слезахме на земята. Постепенно с времето, когато вече отидахме в гората, наистина имало но не по отношение на това дали е верна паневритмията или музиката, правеха се някакви забележки. Не е било големи конфликти, но винаги има такива човешки неща. Едно от проблемите е, че някои сестри си позволяваха да пеят по-високо, пък някои братя не бяха съгласни, им правеха забележки, обаче сестрите продължаваха да си пеят и братята се дразнеха и им правиха забележка: Ваня, не пей така високо или нещо такова. Имаше една страна, Ваня мир светлина на душата. Това беше едното, нали, че някои си пееха. Но това беше вече в гората и това бяха хора, които не са били при учителя. Не са били. Някои от те, които правиха забележка, може да са били при учителя, но те, които си позволяваха разни работи, не са били при учителя. Просто първите години всичко е било така, както атмосферата, която учителя изгради, което постепенно се изгубва. Другия проблем, който съм забелязала, по който е имало, а другия освен тези не е имало, но това е другия проблем, е, че някои сестри чели, че кръга на паневритмията трябва да се разширява. Не знам, ти чела ли си го някъде? Не. Значи, имаше една сестра, това беше пак сестра Ваня, тя като върви така в кръга, леко отиваше по-широко и братята се дразниха от това. Явно, че тя, то лекичко така, но постепенно го разширяваше и казваше, че учителя бил казал. Тоест имаше такива, които смятат, че имат голямо духовно ръководство и че знаят как са нещата и че могат, нали, да дават разни идеи, някакъв тон. И не бяха съгласни братята и по това е имало проблеми. В смисъл, че такива забележки. Но имаше един брат Гради, който си позволяваше по време на... вече в гората. Това значи е било доста по-късно. 80-та нататък или не знам коя година. 85-80-та, не знам от коя отидахме в гората. Там вече е имало някакви такива забележки, но не е толкова, това не е такъв конфликт, нали, че дали пееш и не пееш. И сега има такива, които пеят и ни дразнят и така нататък. А по принцип, пеели ли са те? Имам предвид, като си пееш тихичко и не тихичко, пречиш. Значи, след учителя, чак в късните години преди демокрацията имаше хора, които пеят по-силно, но те не бяха от хората, които са били около учителя. Хората, които са били около учителя, никога не са се провиквали така да пеят. Но все пак са пяли, защото сега се твърди, че не трябва да пееш, трябва само на ум да пееш, дори да няма хора в средата. Не си спомням много в кръга, който е бил на изгрева, нали, тук при поляната, при пейката и дирека, които бяха. Не си спомням много да съм чувала пеене. Не си спомням много. В интерес на истината. В интерес на истината много не са пеели така на глас. Или са си пеели толкова тихичко, че на никой не пречат, нали, никой не ги разбира. За мен или трябва да пееш на ум, или много тихичко, ако желаеш, така че да не пречиш на никого. Но имало е проблеми с други хора. Ние мислиме, че само сега имаме проблеми с разни, нали, хора, които малко не са психически уравновесени. Когато бяхме в гората, имаше един период, в който беше дошъл някакъв нов последовател. Михаил се казваше, който казваше, че не беше психически много уравновесен, защото последствие били психиатри и така нататък. За мен лично ми беше симпатичен, нали, към мен се е държал много добре. Той каза, че учителя бил казал, Христос бил казал, че ученикът трябва да бъде като учителя си. Това изречение цитираше и искаше да играе около музикантите в центъра като учителя сам. Добре, но братята не бяха съгласни и обаче той не ще да излезе, те го дърпат, той иска да играе така и разбираш, винаги имало някакви проблеми, има хора, има проблеми, нали, хората не са съвършени, но всички тия проблеми се появиха много по-късно.
И това се бяха с хора, които не са били около учителя. Значи, хората, които са били около учителя, имаха някакъв респект. Те помежду си може да имат различно мнение. Аз съм забелязала да се разправят, но успяваха в интерес на идеите, на учението, някакси да не правят скандали или да не излагат учението, да не излагат учителя или не знам какво е било, обаче те не влизаха в такава открита конфронтация. Имаха различно мнение. Имаше хора с различно мнение, но имаше някаква интелигентност, някакво възпитание или някакъв респект. Някакъв респект имаше. От хората, които са били около учителя. Единствено от хората, които са били около учителя, е направил голяма, нали, разправи и той прави скандали. Знаете, Никола Антов, който и на нас, на нашето семейство, направи голяма зло. Ние живеехме, нашата къща беше тук отзад, между къщата на Райна и големия блок. И той дойде в къщи с милиция и каза, това е всичко купено с братски пари, държавата ни отдържави собствената къща и ни изхвърли оттам. Майка ми го преживя много тежко. Аз бях зарадвана, защото къщата на нищо не приличаше, беше влажна. Не я харесвах толкова, тъй че аз не го зависи, нали? Всеки има различна гледна точка. Но аз лично с него имам такава опитност. Той отначало зна, аз съм присъствала тук на процеси, нали, с брат Борис и така нататък. Ученичка бях, когато бяха процеси с брат Борис. Той, нали, искаше да бъде в ръководството, но той е бил нещо там, някаква длъжност, но искаше някаква ръководна роля, която те не му я дадоха. Той беше отговорник на Отечествения фронт тук из квартала и започна тук да бие всичките подред, брат Боев с бастун би, искаше да направи нова фракция, искаше той да бъде ръководител, нали? А пък хората, имаше много малко хора около него, които го поддържаха, но така или иначе той беше с властта и създаде големи неприятности. И накрая той живееше тук на изгрева, но накрая, когато не беше добре, вече беше възрастен, отиде да живее при дъщеря си някъде тук в Лозенец, тя имаше апартамент. И някои братя и сестри казаха, Нита, ти защо така с децата не отидеш да му посвириш, нали, китарец Лука, той е вече възрастен, болен е, иди да му посвириш малко. И майка ми каза, добре. И тя ме взе мене и отиваме в неговия дом. И след като ви беше изкарал от къщи, тя се съгласи да ходи да му свири право. Да, това беше на добра воля, да. Нали, казват музика малко за човека, той е вече възрастен, болен и така нататък, след като много неща е направил на изгрева и е пратил хора в затвора. И отиваме там и той беше така на един стол, вече седи, нали, завит с одялцо, много не можеше да се движи, приени, благодари ни, че сме отишли, приени любезно, подари на майка някакви книги и аз видях на стената един портрет, който приличаше на него. И не знам как ми дойде отвътре да кажа, това вие ли сте? И той каза, не, това е един от френските бунтовници по време на революцията. Кой го бяха убили? Този Марат ли, не знам още, кои са, те забравих ги името. Ясно. В момента го забравих, знае го. На един от френските революционери, който го бяха убили по време на френската революция. Много известно име. Той е бил, това е този френски революционер, това е негов портрет и учителят му е казал, че той е прероден. Ще се сета с закъснение. Че той е прероден този и му е казал, сега този живот няма да те убият, той е бил анархист, два пъти за идеите човек не могат да го убиват. И тогава ни разказа, той каза, той говореше малко като шопски такова, учителят ми е спасил живота. Не знам защо говореше такъв малко диалект. И разказа, че той е бил анархист и полицията го е подгонила. Аз това лично от него съм го чула. Полицията го е подгонила и някаква вечер е било или сутрин. И той бяга през къщи, през стобори, обаче те са вече по петите му. И в един момент вижда, че някъде свети лампа, нали, врата, къща, и той влиза там, като търси спасение.
И попада на някакъв човек с брада, с коса така и казва: извинете, гонят ме да ме убият. И учителят му казва, това е било учителят, това е било на Палаченска 66. И учителят му казва: никой няма право, нали, да посяга на живота ви. И докато те двамата говорят, влиза полицията. Обаче той се замразил, той няма и къде да бяга. Той е замразен до учителя. Влизат хората и се обръщат към учителя и казват: извинете, господине, да идва от тук един младеж с дълга коса, с очила, с така. И учителя им отговаря: както виждате, такъв човек тук няма. И те казали: извинявайте, и си излезли. И тогава учителят му казал, че не може два пъти да те убиват за една идея. Значи той е бил убит тогава за свои революционни идеи. Втори път за идея не могат да те убиват, нали, за някакви идеи. Тъй, че учителя му е спасил живота. Това той го казваше, нали? А това аз го чух от него, тази опитност, лично. Само забравих името на този френски революционер, който е бил убит. Той. Портрета му беше на стената, който е бил природен той. И така.